Добромир Джиков и експертната гражданска листа за общински съветници ще се явят на предстоящите местни избори под номер 49. Това стана ясно след като представители на Общинската избирателна комисия във Варна изтеглиха жребия за определене на номера, с който кандидатите за кмет и общински съветници ще участват в интегралната бюлетина на изборите на 23 октомври. Номерата започнаха от 21, тъй като партиите, които имат кандидат-президент, вече са участвали в жребия на ЦИК от вчера. Добромир Джиков коментира новината, без да търси допълнителна символика в отредения жребий. Искам да кажа на всички наши привърженици и симпатизанти, че това е последната стъпка от документираното законово оформяне на документи за участие в изборите. От тук нататък остава много работа в рамките на 30-дневната предизборна кампания, а номер 49, без дали носи или не символика, това е законовото основание, така че дали ми харесва или не е от значение, важното е да победим. Вашите симпатизанти се питат, готови ли сте за същинската битка, която започва от 23 септември? Разбира се, че сме готови и аз разчитам на всяка една подкрепа и за пореден път искам да призова всички избиратели да излязат и да гласуват, независимо за кой, нека те да си харесат техния кандидат.